Студентите решили сами, че предпочитат стипендиите им да останат 90 лева, защото само така повече хора могат да ги получават. Имахме дилема дали да запазим стипендията на 120 лева и тя да бъде за 850 човека, или да я намалим символично и не символично с 30 лева и да я получават 2300 човека. Междувременно стана ясно, че проблем с изплащането на стипендиите има единствено в Софийския университет. Главният секретар на Министерство на образованието, младежта и науката Красимир Вълчев заяви, че няма намаление на средствата на Софийския университет и че те са изпълнени в целия им годишен размер. Според Сергей Игнатов, вината не трябва да се търси в Министерството, а в ректорското ръководство. Разбрахме, че също това са някакви коридорни слухове от Софийския университет, защото положението е такова, че в цялата страна всъщност такъв проблем не съществува. Има го само в нашата алма матер, където по някаква причина са намалени стипендиите, но аз твърдя, че не е по причина на Министерството. По нареждане на министъра е назначена финансова проверка, която трябва да приключи до празниците. Междувременно се опровергаха и слуховете за протести, като председателят на студентския съвет заяви, че никога не е участвал в подобни организации.